Ти не се обажи по-добре. Аз? Що? Как защо, бе? Защото ми провали на мене рекорд, който щеше да влезне в рекордите на Гинес. Това е на световно ниво рекорд. Окей, какво направи, че им падна батерията? Ако искаш пак ще го направя, няма проблем, сега има батерия. Няма как да се направи това нещо. Мене ми се изтрещи устата, дясната ръка ми има мускулна треска. Те не стават така, как ги мислиш ти тия работи. Добре, сега мазарка, стига мазарка. Стига, че ме назва. Вижте ли? Ало! Горгуличката ми. Какво стана? Ма ви много така си, какви са тези? Сияте ли? Гледай ме тручи. Сигурно имаш нужда. Добро утро. Добро утро. Вата свивка, бе? Лека. Изработка се нещо? Чули си? Не съм го чул. Не. Закрей, какво става пак? Абе, защото аз имах новина, ама айде. Не знам даже дали да... Казвай, София. Ти Боб не мога да държиш, как бе? Абе, това музикант, дето ми обещава ме свържа с концерт, ми се обади преди малко. Ще го уредено. До вечера ще имаме послушване. Верно? Браво! Браво! Добре, Машинка. Искаш ли Бобе